Уважаеми господин председател, уважаеми членове на Държавна комисия, колеги, гости. Представям на вашето влияние дипломната си работа тема проектиране и изграждане на локална компютърна мрежа. Целта на дипломната работа ми е да се проектира и изгради компютърна мрежа, представяне на достъп до интернет и до допълнителни мрежови услуги. Основните задачи бяха мрежата да бъде проектирана така, че да осигури възможност и лесна промяна, най-често увеличение. Да се подбере подходящ метод за достъп до потребителите, като избраната реализация, че позволява лесно добавяне на нови или промяна на характеристиките на настоящи услуги. В първа глава съм направил кратък исторически обзор на локалните компютърни мрежи, техните възможности и бъдеще. Също така съм разгледал мрежови операционни системи и мрежовият OSI модел, референтният TCP IP адрес. На следващия слайд съм илюстрирал въпросната схема на клиент-сервер система. Като принципно значение на основните видове мрежови устройства, като Switch, Router, Gateway и Bridge. В втора част от дипломната си работа съм описал основните стъпки при плануване и проектиране на локална компютърна мрежа. Описал съм интернет технология като една от най-подходящите за приложение средно големи мрежови. Също тук съм избрал хардуера и кабелите за реализация на задачата, като мрежово оборудване на Cisco и HP. Мрежови контролери, Tricom и сервер HP ProLink и IP380. В следващата глава съм избрал мрежова операционна система Microsoft 2003 сервер, каталогите услуги Active Directory, разпределените обекти, вградени системи и сигурност. Четвъртата глава съм описал структура и стандартите за кабелна система, които съм избрал. Тук съм избрал и кабелите за реализация, съм направил принцип на схема и на разположение на комуникационните шкафове и разположение на оборудването. В последна глава съм избрал какъв е оптимистичният вариант при изграждане на мрежата с използване на оптични кабели FDGI, както и какво още трябва да се вземе предвид и то каква последователност при изграждане на реалният вариант на локална компютърна мрежа. Накрая ще посоча, че избрана подходяща мрежова топология за комуникационните нужди и управление на мрежата, избрани бяха подходящи видове мрежови сървъри и мрежови осигурявания. Според топологията на мрежата и необходимите мрежови услуги, като подходяща мрежова операционна система, покриваща изисквания за управление и сигурност. Направо преминавам към заключението. Представянето на нашия доклад доктор Мария Малинова, представянето
аз с много добро мнение към допълнителната. Имам една забележка и два въпроса. Няма заглавие на фигурите, както и в текста не се оказва коя част е реализирана с фигура или схема. Може ли при изграждането на оканата компютърна мрежа да се използва Майернет компутация, така процесът на създаване на видеоданни за течение, близко до човека и изпълняването на задание към се разправя много добре с съставни компутация, подобно на голяма съдържание на комисия, много допълнени и засили да бъдат добра оценка. Значи, Майернет може да изгради и може да използвам на нашата локална мрежа, но много скъпо, малко по-скъпо ще излезе, затова не е нужно да ползваме. Защо? Как ще минаваме към въпрос? Защото, значи, Майернет е устройство на AMD процесори, то вътре има още устройства за оптични мрежови услуги. Като се свързваш оптични... Оптичното е пренос на съзнава, а мрежовите услуги са друго нещо. Защо ще го скъпи устройства или някакви протоколи, които изискват други устройства? Скъпи протоколи? Кое е скъпо приложение, което използва протокол да е по скъпи мрежи? Оптичните... Оптичното не е протокол. Това е физическо. Както стана, имате една глава, която пише администриране и говорите за Windows 2003. За да направите управление на мрежата и качествено администриране, какъв протокол трябва да поддържате и какъв софтуер? Искате да виждате кои са активни хостове, активното оборудване, свичове, рутери, кои протоколи в момента водят, кой е минало, кой е било стартирано самото устройство. Това е за знае на администрирането. Вече още не е плод менеджмент. Значи администрирането е... То може да направи с... Дето съм използвал HP ProLink DL380 Switch, дето HP... Това са машини, които трябва да вървят по ProLink, за да могат да дадат това. Какво е SNMP? Значи, проведено е Simple Network Management протокол, това е протокол плюс агент, плюс станция, на която се извършва мрежовото управление. Говори ли? Да. Това е необходимо да поддържат хостовете за работа. Значи, Windows може да 2000 може да поддържа SNMP. Кажете ми за останалото.